Вижте, във футбола не мога да кажа никога кое е добре и кое не е добре. Логично е да се помисли, нали, че когато Бруно Акрапович си замини, една добре смазана машина ще трябва да функционира също без него. Но двамата му помощник тренера, които са били с него, много добре го познават. Познават ми философия, начин на мислене, така че не вярвам, че те нещо ще се опитат да кой знае какво да сменят, след като това, което са играли до сега, е функционирано. Ние изобщо не се замисляме дали ще е добре за нас или зле. Ние си отиваме с нашите цели, които си имаме, да си играем нашия футбол и да се опитаме да вземем 3 точки.